Благодаря за интереса. Два дена подред провеждаме коалиционен съвет, тъй като имаше някои неразбирания между парламентарните групи по законопроекти главно, както и, разбира се, от страна на изпълнителната власт. Мога да кажа, че по начина, по който се разбрахме да функционира коалицията, това ще бъде избегнато за в бъдеще. Направили сме регулярен график за срещи между парламентарните групи и правителството и мисля, че нямаме спорна тема, която да не можем да решиме с необходимия компромис в интерес на обществото. Изяснихме мотивите за спорните текстове, които бяха и как ще действаме за ветото съответно. Така че от тук насетне мисля, че няма да се налага да влизаме в такъв обяснителен режим, пък и мога да успокоя колегите от опозицията, че коалицията е достатъчно стабилна, осъзната и то не заради властта, не заради постовете или място в парламента, а заради това, че всичко останало би означало голям хаос. И тъй като параметрите, в които държавата работи в момента, финансово и икономически, като брутен вътрешен продукт, са най-добрите за всички времена на тази държава, за нашата си държава, безработицата е рекордно ниска. Инвестициите са в индустрия. Всички програми еврофондове работят. Имахме изключително успешно европредседателство, а от формата 16+1 произлязоха след това доста европейски инициативи. И не случайно между Китай и Европейския съюз, включително и Пекин, бяха подписани толкова споразумения. Искам да напомня, че за първи път в историята на България тук беше японският премиер. Последствие Доналд Туск и Юнкер подписаха споразумението и с Япония, най-голямото за Европейския съюз. Така че на фона на всичко това, което постигаме с толкова усилия, с изключително много средства, които заделихме за пенсионери, военни, полицаи, за БАН, за университетите, за инфраструктура, някакви междуличностни отношения в случая нямат никакво значение. И аз благодаря на всички колеги, че ги загърбиха, че загърбиха своето его. Всички ние признахме там, където сме сгрешили или не сме били достатъчно организирани, за да поддържаме нормалния диалог между коалиционните партньори и в голямата и по-малката коалиция, сега се изглади. Така че, ако позволите и да дам думата на парламента, господин Сидоров да каже какво мисли. Благодаря, дами и господа журналисти. Имахме наистина два дни сбирки, които компенсираха до сега невъзможността да се събираме. Това беше поради обективни обстоятелства. Имаше председателство, много интензивни пътувания. И сега в тези два дни ние изяснихме наистина доста въпроси, които бяха преди това разрешаване по един неправилен начин. Какво имам предвид? Когато нещо между нас не е решено, то излизаше през медиите. Това не е правилна тактика, не е правилна политика, но всеки от нас е човек, всеки от нас има своите нерви и как да кажем, и начин на реакция, така че нашите разменени реплики през медиите не трябва да се разбират като нещо разрушително. Аз прочетох и видях през последните дни доста коментари как нещо се руши и съсипва. Не. За себе си казвам ясно, че не съм разрушител, напротив, колегите тук отляво от мен ще потвърдят, че аз бях един от моторите да се направи патриотичната коалиция. След това седнахме, направихме споразумение, което положи една програма за управление на България и от тогава непрекъснато повтаряме, че ние трябва да изкараме пълен мандат, за да направим нещата, които са полезни за страната и те да имат своя резултат. Защото когато вършиш нещо в политиката, то след година или две дава резултат. Ако сега се отиде на разтурване и пресрочни избори, това означава хаос. Знаете от социологията, че повечето българи не желаят пресрочни избори. Тоест, нашите действия, говоря вече тук за тройната коалиция, патриотичната,
от тук нататък не трябва да предизвикват съмнение, че ние искаме прекратяване на мандата. Възможни различия има и ще има. Ние сме поначало различни хора. Ние с това условие се събрахме в коалиция. Но тези различия трябва да бъдат разрешавани, това поне днес говорихме, с консенсус, с разбирането, че трябва да изчистваме тезите и темите, по които работим, особено когато те са законодателна дейност, така че да не пораждат след това размяна на удари, прехвърчане на искри и съмнението, че нещо между нас не е фатално, се е раздалечило. Няма такива фатални разлики. Виждате, че всеки един закон, който предизвика някакъв обществен остър отзвук, беше така разрешен, че да се прекрати напрежението. Така може да бъде и за бъдеще. Аз смятам, аз съм оптимист по това. Но, веднага ще кажа едно но, това означава от тук нататък всеки един от нас наистина в себе си първо да победи себе си, защото това е най-важната битка. Така казва не българския истинския Конфуций. Най-важната битка е със себе си, да победи в себе си желанието да се налага на другите, тогава ние ще имаме разбиране. И тогава ще работим както трябва и Министерски съвет, това, което се предлага и в парламента, това, което разискваме и приемаме, ще има синхрон. Това е, което мога да кажа. Аз съм готов да отговаряме на въпроси, но предполагам, че тук това, което с колегите ще кажем, ще затвори темата с разнобоя в коалицията. Само да кажа, защото знам, че така или иначе ще ме питат журналисти след това, дали тук или другаде, да кажа, че това, което съм говорил последните ден-два, тези искания, които съм поставил, намериха своя отзвук, няма да влизам в детайли, намериха своя отзвук, намериха своето разбиране и текстове, по които аз имам забележки, ще бъдат разгледани, законови текстове, така че да бъдат приемливи за всички. Благодаря за вниманието. Я благодаря. Колеги. Искам специално да благодаря на господин Борисов, защото той наистина влезе в ролята си на координатор и това е всъщност функцията на и на премиер, и на обединител между всички нас, защото понякога се налага да има така елемент на балансиране. Той успя да го приложи този момент и да ни убеди, че балансът е най-важното нещо за всичко. Благодаря. Я благодаря. Тъй като нямаме намерение да правим пресконференции и изявления, искам да приключа, освен ако моя колега Валерий Симеонов не иска да добави нещо. Искам да успокоя колегите депутати от БСП, които се притесняваха, че ако се наложи да пада правителство, ще трябва да работят август месец. Да им пожелая приятна почивка, да не се притесняват. Правителството е стабилно, мнозинството е стабилно, спокойно да излизат с почивка, да си правят тена, да събират сили за новия сезон от септември нататък. Благодаря ви за вниманието и приятен ден!